пусни метър и малко повод влакно и ще ти покажа как го вържиш. Оп, оп, хайде, хай, пак се откачи. Това са такива ситни косторета. Оп. Ой, то хубаво е. То се откачи. Краката, бат. Той с късана опашка го яд. Дай ти тук ето горната. Стига. И то скачи. Явно са някакви ситни. За сега. Където гони. Съвсем ситни, бе. Гледай. Гледай го, бе. 3 метра отпред гола ти взимат. Хайде. Ах, леле. Три пъти е след друг. Четвърти път. Джурума е със ситни, Юрка. Слагай попаре с плаки. Виж, го е пак чукна. Гонат си горе. Ооо, то хубаво. Брате, какво вира при това? А ти отпреди му си пол? Да, бе. Направо 0,18, бат, това е голема рива. Тук стана. Баси майката. Еба. Като костур, бе, брат, пак. Това го видях как взема попара. Сигурци това ме фанах някаква штука, бе. Това е голем костур, е. Ако е костур, аз го видях. Еба, това е.
Това си еба майката. Чай да не ми улади. Еба ти рибата, брат. Еба ти бъде костур. О, батко, чакай. Чакай, успокой се, брат. Еба ти перче, брат. Спокойно. Чай не ми за... А? Какви клещи, чай го фанем. Букука. Еба ти костура, брато. Огромното пак. За това говорим. Той е поне... Бата е големе. Голем гад. Ех, мама ти да ще видиш тук ми... А, не. Кой? Кохера ма се откачи. Имам. Не, имам и аз, ама... Бата, гледа как се зашил. Бах ти аванси. Мамата му е бах. Приятелчета, еба ти тъстия пърч. Много лъв. Сега вържи много голям куп. Чакай само да извадиш ти го. За това куп, не. Чакай, сега ще ти покажа. Само да извадя. А да му слагам бърза връзка отпред или не? Да бе, ма. Чакай, още не. Да може да се покочи. Дай да. Умчето, гледай как гонят. Оп, хайде. Хайде, бе. Много празни удари нещо днеска. Какво стана? Сега ще долу на дългото вържи карабинката. А горе сега ще ти дам силиконче кука. Кука имаш такива? Гледай ги, бе, батко. Яко гоната му са ситни, ги виждам. О, то не е ситен. А? Такива да къват поне. Гледай, заби ми. Чакай сега ще. Това е криво карабин. Някаква мека е, ама. Да, това нали е ламарина. Ламарина, чак не е. Така. Гледай го. Значи гледай са, опа, бе, фърляш. Чай, че толкова бе, бахма. Това си чупим въдичката. И то едър. Ама глътнал на майка си. Чукнайте. Аз пусна кръвчица. Целе. Едричък и то. Как им късам джуките, ужас.
по-рязко, сещаш се. И не към водата е така леко, сещаш се, настрани, так. Охо. Гледай ги, бе, изу. 4-5 удара един след друг, кай се откачи пак, мама ти дева, по страна, бе. Метки една тук. Да, бе, Мети една сам. докато свикнем да... Те са на всеки ми, точно е. Докато свикнеш да изпърчиш една риба. Без да бързаш. Два пъти спираш. Само с връхчета, така сещаш, так. Няма това вече не е такова. Много ли е меката отпред? Ох, мама ти дева, как ме стресна, гледай. И не може да... Я вземи тази въйца, дай да пробвам с тази. Това пътя за силикончета. Ето бе, виж. Перфектно. Просто така резко гледаш с върха, так. Два пъти спираш. Ръчета малко меко. Меко и не може да е такова. Не бе, става. Да. Ще фана, бе. Това беше това кортекс. Ето бе. Даже си фанах. Явно ти си не можеш. Става, бе. Гледай, най-ситния. Вземи си го. Да се... А това е така шаранджийска кука, или не? Не е шаранджийска. Не е баш шаранджийска, но и не е баш... Не е баш за тази цел, в принцип. Фъриш 10 пъти, ще свикнеш. Това е нормално. Ситни между тях. Гледай дълбоко чето. Поне на сандър, тук е пасажа са. Пак се откачил. Те бе, пеньовите гроди. Оп. Ще се оплета това. Да. Оплета се това. Оплета се тази гора, така каза. Не мислях да я махам. Преди снега. И съдията с най-големия костър. Шаранджия, съдия, пенингис и сомаджи. Баси малко. И пастърваджи. Пастърваджия най-вече. Сега ще ги чешаме на тия платените кенефи цела зима. Пастървичките. Когато не сме зашарани. Гледай. Това силиконна прогър се пиха. Дръвосъците. Гонят ли? Опа, ай пак се откачават, ти от толкова се откачал.
тук за 3 ходения. Идват съвсем в краката. Като ти отпусна за секунда, като ти отчупне, отпускаш за секунда. По-бавно, по-бавно. Два пъти резко спираш. Да, но охлабвам това. Еми, за това с макарата обираш, да. Не мога да синхронизирам. Ти дърпаш и после навираш макарата, не? Едновременно с дърпането, два оборота на макарата. Гледай. Мети, там до мен. Да им правиме пасаж. Два пъти резко спираш. Но в същото време с макарата да не стане хлабаво. А така. Малки педали. Мети тук. Синхрона е много тега. Ще свикнеш. Опа! Пак сега ще откачат. Много са малки. А така. Шале. Откачане. Така, дай му зор. Не им дай много фандък, въртиш бързо. Така. Баш закачил как трябва. Баш в устата. В устата. В устата. Оп. Ей. Деви, копаленцето. Сач! Охо. Чакай, че тук има. Ето тебе. Тревичка ме бава всеки път тук. А той случва ли ти се да клъвне на попера? Да бе, как? Преди малко по-голем беше на попер. А ония ден и на двете едно време. И двата беха хуй такива. Викам, бах, какво закачих. Оп, малки педерачи, трети път, четвърти път. Ах, малки мизерници. Сложи очилата и виж как по 6-7 гонат обикалят попа и като видят пред силикона и направо... Охо, чай, че това ме стресна така като... Особено така отпред вече в краката. Очки джиски в кефир. Оп. Пак се кача, тук откачане са имал никой. Трябва да сменим куката, обаче ме мързи много яко. Гледай как го тук, това хуй костури тук, гледай. Те са ни в краката, не е фърлена. О, гледай как тук. Айде бе. Гледай. Айде. Направо няма проблеми, бе. Сега горе ти как им метваш. Гледай, по два бати, добре ли? Да. И днешния риболов на сафрит доста добре притича.
Сега отивах от лево на острова. Метни в лево, по-навътре малко. От твоята страна, но по-навътре малко. Натам отиде Джорума. Вътре! Фанах ли те, бе, да му еба майка? Много съм прост. Сори, ама... Чакай. Гледай, всеки път, вата, като се завърти пасажа... Верно, ама си еба майката. Де, кръщата работа. Мога да кажа нещо много леко ми идва. Гледай в тъпата карабинка как се... Всеки път, братле. Почва да гонят, аз се... Гледай както е знам умно. Шибаната карабинка. Всеки път, бе, и вчера и... Бе. Даже не усетих кога се закачи. Опа, шибаряк. Ситни са за това. Това не се закачат. Да му взяха опашката, но явно не им пречи. Обикаля си пасажчето. Като се завърти, става пребиване. Като избега. Не, само до пенцата. Тея гадния костър. Само е бат. Оп. Много откачен днес, той така кука за силикона ми е без контра, ама... Ама какво това, бе? Куката без контри. Каза, какво се води? На попер ли е? Риболов на попер? Силиконо попер. Е така. Глед. Все едно попър е рибка и гони силикончета. Понеже са лакоми копаленци и не издържат. Глед да му вземат рибете от устата и къдат. Отделни попъра си ги дразни, виж. Особено тия по-големите си налити директно на попърчета. Върха виждам си това. Да.
Дон Педро ли? На боксир. Малкия български бас. Веднага. Кога ли ще ми забие тройката в ръката? Той юката как му бати бруталния волер му се заби в кръка. Дърпе вика, вали, видел как че вали колите си. Морска кука, супер дебела. Ето го! Два пасажа гонят, само един много навътре. Хубав костър. Телей. Завре. Опа! Откачи се, педерачи. Опа! И пак хубав костур. Пак хубав костурлак. Супер.